Чували ли сте, че след като България влезе в еврозоната, ще загуби фискалния си суверенитет и ще плаща дълговете на други държави? Или че правителството ще харчи свободно валутния резерв? Тези твърдения често се разпространяват от български политици, които искат да предизвикат негативни нагласи срещу еврото, но дали са истина? Истината е, че България отдавна няма независима парична политика. Левът е фиксиран към еврото чрез валутния борд. Това означава, че и сега не можем да печатаме пари. Разликата е, че с влизането в еврозоната България ще получи право на глас в Европейската централна банка, а няма просто да следва решенията й. Що се отнася до фискалната политика, да, България ще трябва да спазва правилата на еврозоната. Това означава, бюджетният дефицит трябва да е под 3% от брутния вътрешен продукт, а държавният дълг под 60% от брутният вътрешен продукт. Те ще трябва да бъдат прилагани при изготвянето на бюджета, определянето на нивото на данъците и правителствените разходи. Хубавото е, че България и сега спазва тези правила. От 1997 година насам страната рядко ги е нарушавала. Бюджетният дефицит е бил над 3% само два пъти. По време на световната финансова криза през 2009 година и след избухването на пандемията от COVID-19 през 2020 година. Дългът на страната пък е сред най-ниските в Европейския съюз. А какво става с дълговете на други държави? България, заедно всички останали членки на еврозоната, ще участва в Европейския механизъм за стабилност – фонд, който осигурява помощ при финансови кризи. Страната трябва да внесе постепенно около 833 милиона евро за 12 години, а останалата част от вноската ще бъде внесена само при необходимост. Тези пари не се подаряват, а се отпускат само като заем и трябва да бъдат върнати. България също ще може да се възползва от финансова помощ по този механизъм в случай на нужда. Що се отнася до валутния резерв, който е в размер на около 75 милиарда лева, само 960 милиона евро ще бъдат прехвърлени към ЕЦБ, а останалите ще останат в страната. И не, правителството няма да може да ги харчи свободно. Всички операции ще подлежат на одобрение от Европейската централна банка. В заключение, България ще трябва да се съобразява с правилата на еврозоната, но няма да загуби пълен контрол върху финансите си. В замяна ще получи достъп до стабилността на еврото, защита при кризи и по-ниски разходи за заеми.